Митове и легенди на хиляди години разказват за древен хищник. Хищник по-зъл и по-кръвожаден от всяко едно друго същество. Хищник избил по особено жесток начин хиляди хора и животни през вековете. Това е върколакът. Древна гръцка легенда разказва за Ликон, царят на Аркадия. Той бил зъл и жесток, не признавал боговете и се присмивал на Зевс. Един ден Ликон повикал Зевс на вечеря, за да провери дали наистина е бог. Той накарал поданиците си да разчленят малко момче, да извадят вътрешностите му и да ги изготвят. Според различни версии на легендата, той е заклал един от собствените си 50 сина, които имал от различни жени. След като му била поднесена храната на Зевс, той веднага разбрал за гаврата, която искал да направи с него Ликон, и в яростта си е превърнал него във вълк, а синовете му е поразил с мълния. Тази легенда дава началото на върколаците, такива каквито ги познаваме днес. Получовек, полувълк. В друга легенда, през 425 година преди новата ера, древногръцки историк Херодот разказва за скитско племе, наречено Неури, което всяка година се превръща във вълци за няколко дни и после придобива отново човешката си форма. За това племе се е твърдяло, че познават магията и са правили свещени ритуали, облечени във вълча кожа. В повечето легенди, особено славянските, върколаците са представени като зли демони или зли духове на починали хора, които се вселяват в тялото на вълк и нападат хората, като ги убиват или заразяват, превръщайки ги тях във върколаци. Те са най-често мъже, но има и немалко легенди и за жени и деца. В унгарския фолклор, например, се е считало, че способността да се превръщат във вълк са имали именно децата в най-ранна възраст. Малки деца, които са били малтретирани или прокълнати, са се превръщали във вълци. Когато навършат 7 годишна възраст, момчето или момичето отива в гората и там може да придобие вълча форма. Според южните славяни пък, ако детето се роди с коса, белег по рождение или петно на главата, то също има дарбата да се превръща във вълк. За прабългарите вълкът е бил свещено животно. Подобно на скитските племена, които описва Херодот, прабългарските шамани също са обличали вълчи кожи и са правили специални ритуали, като са призовавали духа на вълка, който да ги пази и да им показва правия път. Този, който е можел да се превръща във вълк, е бил изключително уважаван от останалата част на населението. Тези вярвания се запазват чак до покръстването на българите, а дори и след това. Един от синовете на цар Симеон Велики, а именно Баян, е познавал много добре магията. За него много историци пишат, че е бил толкова добър магиосник, че е можел да се превръща във вълк. Българите силно са вярвали в съществуването на върколаци и на вампири. В днешно време има много гробове на вампири, за които се твърди, че са истински. Такива са намирани не само в България, но и в други европейски страни. През 2014 година по границата на България и Северна Македония, в едно македонско селце, Ново село, е открит гроб на истински върколак. За него разказва български историк Филип Ганев, който прави и снимките, които виждате на екраните си. Той се среща с фермера Трайче Драганов, който разказва историята как е попаднал на останките. Той е започнал да разорава нивата си, като случайно попада на заровен дълбоко съндък, окован във вериги. След като си мисли, че вътре може да намери съкровище, той отваря съндъка и вижда черепа на отдавна обезглавен върколак. А от вътрешната страна на капака е било изписано: "Внимание, опасност, върколак". Дали обаче това е наистина череп на върколак? Според скептици, този съндък е прекалено запазен, като се има в предвид, че е може би на стотина или повече години. Други пък смятат, че ако истински, надписът е трябвало да е поставен отгоре на капака, а не отдолу. Според славянските обичаи, ако бъде хванат върколак, той се обезглавява, а тялото се запалва. Най-вероятно, точно това се е случило с това същество. Според славянска легенда, ако намериш гроб на върколак и го отвориш, то ти ще се преродиш в такъв в следващия си живот. Трайче обаче е приел съдбата си и не се притеснява. Самия той казва: "Ако сега това е съдбата ми, така да бъде. Направеното е направено." Според учени е много възможно това да е черепът на вълк, болен от пейджет.
Това е болест, която може да удължи черепа на дадено животно, а други смятат, че това е череп на бабуин. Това е вид маймуна, която обаче не живее по нашите земи. Ако по някаква случайност Филип Ганев попадне на това видео, или пък някой от вас има повече информация по случая, може да я сподели в коментарите, ако има желание. Повечето свръхестествени същества произлизат от славянската или древногръцката митология, но популяризирането им идва от Западна Европа, където започва масова истерия и страх от варкулаци, вампири, вещици и всякакви други подобни същества. През 1450 година в Париж вълци успели да влязат в града и убили 40 души. Това предизвикало паника, която обхванала цял Париж. Много хора започнали да твърдят, че това не са обикновени животни, а варкулаци. Тогава местните се въоръжават с каквото намерят и започват масово избиване на вълците в региона. В следващите години истерията по варкулаци е обхванала цяла Западна Европа. Един случай обаче разтърсва целия свят по това време. Става въпрос за Питър Стъмп, 50 годишен фермер от германския град Бетбрук, близо до Кьолн, който признал, че е изключил сделка с дявола. Той не искал богатство, а пожелал да получи способността да се превръща във варкулак. Тогава дяволът му дал колан от вълча кожа, който може да го превръща във варкулак, когато го сложи, и отново в човек, когато го махне. Стъмп извършва множество убийства и канибализъм, за които се признава лично след изтезания. Той признава за минимум 16 убийства, като 13 от тях били на малки деца и 2 бременни жени. Твърди се, че едно от децата бил собствения му син, чийто мозък бил изял. Стъмп също така признал, че имал сексуални отношения със собствената си дъщеря. Сега се смята, че той е страдал от ликантропия. Това е диагноза, която се поставя на хора, страдащи от манията, че са вълци и жадуващи кръв. Те се въобразяват, че им никне козина, вълчи ногти и зъби. Заболяването ликантропия се характеризира и с повишена сексуалност. Често неконтролируема. Болният не е в състояние да обуздава илюзиите и халюцинациите си и става жертва на изблици на животинско поведение. От тази болест има много хора, които страдат и днес, но тя се лекува с лекарства и не се смята за толкова опасна, както в миналото. Екзекуцията на Стъмп била изключително жестока и може би най-бруталната в историята на човечеството. Той бил завързан за колело и удран жив. Костите му били счупени, след което бил обезглавен. Накрая тялото му било изгорено на клада, а главата му била набучена на кол в центъра на селото. Този случай се е разчул из цяла Западна Европа и това довело до още по-голяма масова паника и страх от варкулаци. Започнали множество съдебни дела срещу хора, обявявани в ликантропия и съответно осъждани на екзекуция. Между 15 и 17 век много хора вярвали, че швейцарският кантон Во е дом на голям брой вещици, магьосници и варкулаци. Още през 1448 година се появили слухове, че там живее варкулак, който яде деца. Паниката сред местните жители се засилила няколко десетилетия по-късно, когато броят на процесите срещу вещици в Европа започва да расте лавинообразно. През 1602 година 3 жени били обвинени, че са се превърнали във вълци с помощта на мехлем, даден им лично от сатаната. Те отвлекли дете и го изяли по време на сатанински ритуал. Во обаче далеч не е единственият швейцарски кантон, в който е имало процеси срещу предполагаеми варкулаци. Между 1428 и 1447 година редица жители на Вале били обвинени в магьосничество и ликантропия. Повечето от тях признали вината си, след като били подложени на жестоки мъчения. До процеса се стигнало, след като представители на 7 области изпратили петиция до херцога на Савой с искане да бъде започнат лов на вещици. Те настоявали всеки, който е обвинен от поне 3 души, че е варкулак или вещица, да бъде изправен пред съда. В рамките на няколко години подобни процеси започнали да се разглеждат от съдилища в цяла Швейцария. Много хора били екзекутирани, като един от най-шокиращите случаи бил масовото изгаряне на клада на 100 души във Вале през 1428 година. Австрия е друга страна, в която процесите срещу варкулаци се превърнали в нещо обичайно. Нейни жители били обвинявани, че са така наречените ловсеген, окрутители на вълци, които използват черни магии, за да подчиняват на волята си тези животни и да ги принуждават да нападат хора.
Също като вещиците, те често били измъчвани и екзекутирани. Много такива процеси се състояли в построения през 13 век замък Мушам, намиращ се в Залцбург. Заради големия брой екзекуции на жени, извършени там в периода 1670-1690 година, той си спечелил прозвището Замъкът на вещиците. През 1715 година неизвестно животно започнало да напада и убива крави и елени в района на Мушам. Отначало хората предположили, че това е дело на вълци и местните жители изпратили ловци, които да ги избият. Те обаче не могли да намерят вълците, а нападенията продължили цели 2 години, като много хора започнали да твърдят, че за тях са отговорни враколаци. Реакцията на властите не закъсняла. Те арестували няколко просъци, подложили ги на жестоки мъчения и получили признания, че сатаната им е дал специален мехлем, чрез който се превръщали в вълци и нападали животните. След самопризнанията им, просъците били публично екзекутирани. Един от най-популярните враколаци е този от Живодан във Франция. Той напада над 210 души, като 113 от тях успява да убие. Освен хора, той напада и множество животни. Местна фермерка го забелязва първа, докато напада кравите й. За нейн късмет, биковете успяват да го изгонят и тя оцелява. Тя разказва, че звярат е с червена козина и има черни раета. По-късно, други свидетели подкрепят визията на враколака. Тогава френският крал Луи 15 изпраща войска, която да хване звяра. Те обаче се провалят и не успяват да го ловят. Местен фермер обаче, на име Жан Шастел, прави самоделни сребърни куршуми и успява да издебне и да убие съществото. Именно среброто се оказва може би единственото слабо място на враколака. Той е огромен, бърз и изключително силен. Нормалните оръжия не му влияят, което го прави на практика безсмъртен. Единството, което може да го убие, е сребърния куршум, или ако случайно някой успее да му отреже главата. В модерните филми и сериали вкарват и различни билки, които са отровни за враколаците. Такава билка, например, е самакитката, или по-известна като вълче биле. Ако тази билка попадне под някаква степен в тялото на враколака, то той ще умре след известно време в огромни мъки. Ако в миналото враколаците са били зли демони или магиосници, то в днешно време представата за враколак е много по-различна. В по-модерните тин сериали и филми, враколаците са млади и силни и могат да се преобразяват по всяко време. Те движат обикновено на глутници и винаги има по един алфа, който е най-силен от всички. Те могат да убият вампир чрез ухапване и да заразят друг човек, ако го ухапят или отраскат. В някои от тях луната все още играе главна роля. Както предполагам знаете, при пълнолуние един човек, ако е заразен от враколак, то той ще се превърне в такъв, а след време ще се научи да контролира тялото си. Всички тези неща са от последните години, в които вампирите и враколаците са представени като нормални хора, които обаче могат да правят свръхестествени неща и имат свръхестествени сили. Сега представата на много хора за тях е положителна и дори някои се мечтаят да станат такива. Това, че във всеки филм или сериал враколаците и вампирите убиват хора, някак си се възприема за нещо напълно нормално и всеки им симпатизира, дори и аз, разбира се. Ами какво да ви кажа, света се променил наистина много от времената, в които вампирите и враколаците са били истински страшилища и са плашили хората. В миналото хората са имали много по-малко познания в науката и всичко малко по-различно ги е плашило до такава степен, че те наистина са вярвали в съществуването на тези същества. Вземете за пример заболяването хипертрихоза. Това е заболяване, в което тялото произвежда необичайно количество коса навсякъде. Дани Рамос Гомес и неговия брат са именно страдащи от това заболяване. Ако бяха да се родят в миналото, 100% щяха да ги обезглавят като враколаци. Ами това е всичко. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк. Ако искате да гледате подобни видеа, може да се абонирате за канала ми. И не забравяйте, въпреки че живеем в модерни времена и не вярваме във враколаци и подобни същества, това не означава, че те не съществуват или не са съществували някога. Във всяка една легенда има доза истина. И щом се разпространила хиляди години по-късно, значи трябва да си имаме едно на ум.